Влог с кака Нори и да, келчето Джаки. Аз пак съм на прозореца и си почивам, ама днеска трябва да почистим с мама, все пак е доста мръсничко. Ето, виждате ли колко разхвърлена ни е стаечката. Направо ужас. И затова решихме с мама да почистим. Да, разхвърляме. Айде, да почистим. Почваме първо с най-големия шкаф, т.е. 3 малки шкафа в едно цяло. Тук са ми нашийника, каишката, пък после ще ходим на разходка да ми взимат някакво устройство за вода, да мога като натискат копчето да пия водичка, защото ще ходим заедно на плаж. И сега е време тук да оправим малкото бюро. Голямото ще отида за по-нататък. Да. Тук трябва да оправим сега шкафа с нейните дрехи, не моите. Моите дрехи там са за зимата. Да, както виждате, как има много дрехи. Тя докато ги оправи, ще мине цялото видео. Ама, както и да е. Тук е кабела на мама. Да. Тук кака се прави чедъвка. Тук е бахти разхвърления шкаф на кака и кака решава просто да го правя. Сега ще ви разкажа каква е редицата на мама. Тя има пола, долнище, горнище и двете, като рокли. Да. Тук мама си оправя банските и разглежда пак редиците, да не е объркала нещо. И да, айде, затваря. Оглежда пак. И сега е време да оправим това. Сега е време да оправим. Там има нещо лошо. Мама ще траква и то се маха. Гребена, маха се. Банския, маха се. Маха се. Маха се и старт. Ето, това вече е подредената стайчка. Само да мръднем столчето. Ето ме и мене. Ето ги новите неща за училище за кака. Тя казва чао. И аз още се оглеждам, не искам да казвам чао. Но стана време. Затова чао!